Бекстейдж е много важен. Ето, Боже, давате по телевизора. Мамо, успях. Успях. Така, директно отиваме при тебе. Ама не, сега да избим тая тема, още не я. После, като минем, ще ти кажа. Дай да отидем в групата, бе. Да минем през нея. Коя група? Ами вашата любимата с брадата. С брадата? Да. То, как се роди този лав с брадата? Зеби брада. Чакай, това Вирго си го каза. Го каза по този начин. То по принцип си... Пусна лайче в Инстаграм, фото зе брада. Не, в смисъл, то не е от преди това, бе. То си е лав, че това. Да, е, аз това казвам, то е по-старо. Не, зе брада е лав, нека в бургарски. Да, и те така. И в смисъл, той това си го каза, нали, в лайфа. И смисъл, буквално 2 часа след това вече имах много лук. Се, брада. Не, аз нямах преди конкретно за фола ми като цяло лафа, защото аз това впечатление, че е някакъв вървежен там и е по-стар преди видеото на... Не. Добре, нещо, аз съм се заблудил. Добре, не, в групата, какви са настроенията спрямо масовия български рап, ай така да кажа? Да, смесени, в смисъл такъв масовия български рап зависи, в смисъл, но като цяло... Знам, че там водеща сила е да... Старото. Нека да се тропа, нали? Не, старото е ясно, но да се тропа... Не, понеже, нека бъде малко по... официални, понеже... Да, вие сте представителите на групата. Понеже става дума за институция, така, дайте... защото... Става дума за форунга... С главно... 359... но не 359 хип-хоп. Ме, от там тръгна. Не? А форунга... който се отцепи от 359. Всъщност и наши ли откъде е това? Това е форума на 359, стария сайт преди това. Знам откъде едва, аз често пъти пивам, вкарвам групата и напускам поради изтриване на профила, на стария ми профил или нещо, аз съм пищи съм, защото много ми пил къде нататък, но много добре знам какво е, нали, самата група. Аз мога да кажа за мен какво е. За мен е един филтър, влизам да се похила. Там общо взето е прието да се хейти, но много хора... Да, бе, тя е пренесена, той е пренесен духа на да, официалния точно. Форум. То хейт е, как да кажа? Здравословен. Здравословен. Не само за нас, сами и за самите артисти, защото това не попада в техните клипове и стени, защото няма да е много здравословно, ако това нещо бъде публично. Да, това си е само вътре, там. Да, навънка никой не се държи така, както се държи вътре. Абсолютно. И не е задължително, като се базикаш някой наистина да го мислиш, важното е да се гавриш и да се хилят хората. В смисъл, важно е да стана дискусия и да се хилят. Колкото и да е тъпо, как казано, звучи много тъпо, но много готино е, примерно, някакъв ти е скапа деня, влизаш вътре, прочиташ 5 коментара, ха-ха-ха-ха-ха и ти се оправя деня, разбираш. Пак ти пречистването. Не е ли филтър? Аз не мога да го разбера и ако можех тях да съм още там. Как да обясня това, че аз съм написал, че ей си коя песен е ей си кова, ей си кова и ха-ха-ха и някакви, съм се сетил да пусна някакви... Не бе, то до човек както всяко едно нещо, аз просто като видя тези възрастни хора, набори мои или малко по-малки и очаквам някакви сериозни не, дискусии, аз става просто, а то е храна на всяка цена. Да, не обвинявам нищо, защото хората се кефат, че наред. Хората вътре не мразат ти артисти, срещу които се пише това. Много знаеш. Навънка, може да има някои, но като цяло не. Навънка никога не биха ги унижили по някакъв начин или да им се повират или нещо такова. Добре, ама в оригиналния форум се имаше някакви теми, където се говореше за това, което те кефи е, бъд. Еми то по принцип даже тук вече стана... Някой като пусна нещо свещно и отдолу една спочва. Това не е за тук. Точно. В смисъл така. Еми да поздравим нашите хора. Да, естествено. Сега да изреждам имена. Вие сте представител на извадка. Еми да, сега тук идва едното клише, нали, ами ако почна да изреждам, ще забравя някой, ще ми се разсърдят. Нали, да, това става и с групите. Аз как направих беден Бужи, първият Шумилс и там съм споменал няколко човека. И после си почва, защо не си ме писал за мен, защо един добре ще направи втора част. Още не съм решал. Е, това също преди малко да кажа, че е, сега ще направя. Шушумигостите ще ги забавим да ги говорим малко по-нататък, ама като си ги подкарал, давай. Ама, да, добре, спомени хората, спомени хората. Друго за форума. Еми, добре, кажи ми, водещите сили там, айде. Всъщност това е затвора на група, не всеки се допуска какъв е критерия да влезе някой вътре. Ами... Изследвате ли го? Критериите да са два. Или някой или те да вкарва. Или да го добавите, или ако някой пожелае да влезе, има ли... Няма вариант. Няма така група. Някой те вкарва. Ясно. Трябва да имаш гарант. Това за си от една страна. Другия вариант да се озовеш в форума е да си такъв тип артист, с който
се пълни сайта и те ги канат самите артисти, разбираш. Ей, ма ти тогава ставаш контент. Точно, ставаш толкова... точно, обаче ти става много готин, защото човека влиза, мисли, че влиза в някакъв сайт, където има фенове. И ще го лъскаяха, и ня... има, повечето реагират, да знам. Идеята е да се види дали има от тия хора на нос. Дали нос на момента. А има ли? Кои артисти са вътре в момента? Дрънко. Доста. Кой беше още? Не бе, артисти. Добре, те почти всички деца там в един етап са били някакви артисти. Добре, да кажем действащи. Действащи, има ли действащи? Моисе е там. Моисе, да. Ицо мисля, че е там близнака от Лешпирите. Поне беше преди. Да, беше. Гайдата е вътре, да. Гайдата е вътре, да. Сенсей мисля, че е вътре. Сенсей. Или вече не. Поне беше преди година. Поне не е много активен, ако е там. Има хора, които са вътре и си трябват, само седат и гледат. Сигурно, те може и да не гледат. Не, ставаше въпрос за такива, където примерно ги храниме обаче са вътре. Да, да. Примерно там вашата любимка Оливия Джей, да кажем. Ами тя малко, тя то влиза, то излиза. То, да, това е малко биполярно. Не, как влиза, то някой трябва да я вкара, нали гарант. Е, вкарвате, да. И... За всеки я вкарва и тя бяга, и пак идва и така. Последно не... тия дни беше там, гледах. Не, последните няколко месеца остана. В смисъл не е излизал. Значи успява да се приспособи да, до някъде. Значи тя носи на базик, така? Еми, до някъде. Не, или може би свикна. Аз това така дезам, когато с някой артист така си поговорим по така, на тема музика и така нататък. На харабията. Да, в смисъл такъв, това ми обяснявам, че когато, особено на по-новичките, не смисъл такъв, когато искаш да си по-разпознаваемо име, лице и каквото искаш да е артист и така нататък, хейт винаги ще има. И смисъл такъв, трябва да или да свикваш с него, или да го обръщаш на майтап, или просто да го игнорираш. В смисъл няма средно положение. Тръгнеш да обръщаш внимание на всеки един като някои хора. Не, но... Мен взираш, нали? Не. Мога да разбереш, ама няма да сбъркаш. Като видиш самите хора вътре между тях си как си говорят. Да, да, да. В смисъл, по същия начин. Сега, това не е често срещана среда, дето ако избегаш една група и паднеш тук, нали се едно си попаднал в другата. Това е нещо самороден талант, такъв та... Аз ако трябва да се съда всеки път, като ми кажа тъп полицай или милиционер... Еми, то не знам дали трябва въпрос, ти само ти си знаеш как реагираш, много е важно кой ти го казва. Какви го хората, но, с които всеки ден си по принцип, нали, някой по-така, да кажем, достолетни смята, че... Що ми макей, това означава, че сте забелязали в крайна сметка. И това не гарантира, че си некадърен, но... Хейта във форма не е така. Не, не, не само там. Говорим по принцип, но той казва, като си е поговорил с някакъв. Ай, да. Ако никой не те мрази, значи нещо не правиш. Нещо не е наред, нали? Това е така, да. Ама да те мразят публично, ме мразят. О, аз кога го каза, коя година беше? Кой това? Дига си я лов та хейт. Коя година? 89 там. Ай, Ice Cube беше това? Не, Ice Cube. Даже песен има така. Fuck you Ice Cube, да не ги я лав та хейт. 89 ми изчу, първия беше. Или ако не, още от NWA. От NWA, 89-та е Straight Out Compton. Даже по-88-89. Първият му албум е 91-а, е къде там. Е 91-а, стига са. Ето го 90-та Америка. Америка... Абе 89-та. Америка Most Wanted. Абе 89-та. Не, не, 90-та. Ето го до ключа е точно. Е там напиш къде година. Добре, с малко ще ти пусна. След една минута ще направим пауза. Добре, ще ти покажа. Добре де, няма да поздравявате хора от там. Поздравяваме! Артистите само Дрънко поздравихте. И Оливия. И Оливия, ме там не я поздравихте. Поздравяваме татко Радко, Ангел Тосев, Мандаритата, поздравяваме. А хаката там ли още? Той нещо с чат пат? Ами не знам. Със сърдеше нещо, избяга. Май, или не, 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 не. Митко Хила, Баджанака, Широ, специални ползвай за Широ, ще му занесе бахур. Само на неколкото моите ракия, защото. Между другото, човек, от който трябваше да взема ракия, той е таксиджия. И вечерта в петък, като му звъннах, пътуваше за София за някакъв клиент да чака на летището и нямаше как да взема ракия. Добре, де. От Мездра ще донесат направо, като правим тук ивента. Тя тая е. Еми, малко сериозно, много сериозно. Те ли? 65 градуса. Аз ти казах, че тега бейте ти яко. Добре. Чач, голям, въобщето потом. Шефът, позволят ли ти да употребяваш
уиски. Или там каквото и да е. Моля. Е, казах ти, че е глупост и ви кажа питане, нали? Не, ти разбрах въпроса. Ето, толкова смешно. Що пиш пред камера? Защо пия пред камера? Да. Това не е ли уронване на авторитета на пагона? Ако е. Аз съм отпускан. Аз съм отпуска... Нямам пагон по принцип. Цивука, нали? Най-гадните. Не съм... Не съм водач в момента, не карам автомобил, така че ще да не пия много изи с приятелите, с проблема. Ето тук уловката е пред камера. Добре, как ти че да погледи, сега пак се обясняваш. Не се обяснява, бе, нали сме Рио? Да поркаш Рио. Еми не е ли Рио? Толкова се порка, да. Още кой беше, Достоевски ли беше казал, че не вярва на въздържатели? Това ще беше много по-група, не знам. Не знам дали беше той. Това е мръсна гад, подмолна нещо такова. Точно да, направо откачени са тия, които не пият, не ги разбирам. Те това, това беше всъщност от един от тия класическите романи, руски там, кой беше? Това беше много по-грубо, човек. Е, не, не е кой знае. Стават хомосексуалисти. Да, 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 точно да, беше да, да, нещо такова беше. Да. Черни сили са ги обхванали и някакви... Чакай, аз това съм го чел, но забрах къде беше, бе, човек. То често някой го напомня за социалната. Да. Чакай бе, Видин, The King. Къде пък се сети това, ме питаш? А, това е... За кое бе? Скоро имахме годишнина от сватбата с моята жена, 17 години, и тя има същата тениска, но пише The Queen. Да. Има цели серии такива, да. Дето оригинал и ремикс. Ти с детенцето и разни такива версии на Wu-Tang, примерно половината емблема и разни какви ли не. Давай, кажи ми за Видин малко. Ти помниш ли, че първото предаване на радио на ръба беше с тебе и с импеца. Ето тук е. Да. И то беше не случайно така, да го бяхте смисъл, защото все пак в радио Видин се излъчваше и някакси исках да има препратка. И от тогава... Ти от тогава се каниш да идваш. Ама то не е до наканване, аз скоро и на Сими му казах смисъл, аз не съм го задраскал като идея, по-скоро трябва да се случи съвпадение на обстоятелства, на време и знам ли. Примерно, да му покажа да направим юмрук на живо във Видин. Ето ще дойда тогава. Не, съвсем сериозно, това мога да се организира някакво време. Ай, хората ще се зарадват, видим, това ти казвам, трябва да... Няма много хора. Няма значение. Това, ако очакваш някаква зала с 500 очаквам. Човека, знаеш, няма, но 50 човека ще се съберат. Е, това ми беше последната победа, която съм водил със себе си, ма съвсем наскоро. И мисля, че съм успял сега, всъщност не знам, дема, дано. Да спра с очакванията. Човек, много голям проблем е това. А, точно така е, когато не очакваш нищо, после може само да се изненадаш. Голям проблем е това с очакванията и аз мисля, че повечето хора от това страдат. Да. Било то рапъри, артисти или не, нали? Ти очакваш албума да ги уби. То не става и ти се разочарован, те са ти виновни. Еми да. Те са тъпи, нищо не разбират. Да, лешояди. Еми да, и това с очакванията, нали, най-добре да приключва. Но във Видин, в момента, има ли някакво движение в нашите среди, такова, което не сме забелязали хората извън Видин, така да кажем. Защото все пак си там. Има ли някакви таланти, има ли които хора, които се интересуват от нещата извън монитора им? Има, питат ли за... Защото Видин има история, аз не случайно го казвам. Имаме слабо, но за сравнение с преди е слабо, но има. А на какво се дължи това да е слабо? Ами, забирането на града. Стига това много такъв тривиален. Не е тривиален, братле. Ето го, Божо сега завърши след лятото вече в София и няма и да се върне там. Ще идва само на сбора в Голема, ако ви се хвали. Ема не пречи да репрезентва. Абе, правят се реалтия, правят се. Правят ли са? Правят се, правят се. Има. 5 години са. Я кажи някои имена, които си излезе от Видин, може и да не са в рапа. Такива, дето ги знаем масово. Не искам да коментирам за... Да ти кажем, има. А не, аз да ги знам, сега все пак снимаме за хората, в смисъл. Ние си говорим, ама снимаме за хората. Какво значи, в смисъл, излезли? Еми, Видинската школа е дала някакви имена, големи и правила, аз му тика. Хората не ги знаят. Всички знаят Тодор Колев. Тодор Колев е отчумен, аз се казвам. Единствения офишъл артист, дето от Видин, ако не броиме преди това OCG, при много отдаване са в Видин. Те са пак стрикно в нашите среди, но да. Ей, цака, това е. Други официални няма, но има не, казвам, много... че може да не е в рапа. Аз ти давам пример с Тодор Колев, примерно. Не, има други много, има други много добри, които се занимават. Да, Дидо Дон от Вин. Дидо от Дедве е от Вин. Ти каза, че не е от Вин. Да, някой каза, че във визитката на фермата бил казал, аз съм Дидо от Дедве и съм от София. Дидо от Дедве е от Вин.
Както и да е, това си е негов избор. Много хора забравиха, че се обвиним, като станах софианци. Но това пак си е личен избор, сам. Как се репрезентнеш. Други, сещате ли са някой друг, където нещо някъде успял? Е, Джимс! Джимс се успял, да. Колко сте долни, ами моя приятел Ники. А, да, Ники, боже. Как чебурашката ще забравяште? Ами, сори, Шустер, забравихте. Да, ама аз се сетих. Ето, виж. Ники, като казваме... Ники Станоев. Ники Станоев, малката чебурашка, малкия звук. Добре, да се върнем в рапа. А ако искаш малко за битмейкърската група да поговорим, а? Или тя стрикно ваша си? Наша си и смисъл, тя си е обща, който иска. Ама как се движат там нещата? Има ли някакъв... Ами не се движат, общо дето се е превърнал само в постване. Кой какво е направил? Новото. И отдолу се виждат, примерно 3-6 видяха това и нито един коментар, един-два лайка, примерно. И... Този елемент не се движи добре от тази култура, така. Да. Ами не е до елемента, до хората е... Те я знам. Ма то в много групи е така. То в повечето групи е така. Еми, нормално е да скачат върчат някакви линкове. Тя моята още е нова, прясна и аз се опитвам да няма, нали, масови глупости. BG Beatmakers, да кажем, защото много хора не знаят. BG Beatmakers тръгна от стария форум. Да, тя пак като тема. Да. След това се пренесе в SoundCloud за малко и някъде 2011-та някакво човека първо беше в SoundCloud канал и след това, ако не се лъжа, Александър Атанасов Big Hit, той направи групата и ни покани, влязахме тогава 5-6 човека дни. Може и да забравя някой, може и да не съм много точен, защото минаха вече 7-8 години тогава, но без влезе тогава аз, Big Hit-а, Мартца, Марц Битс, той влезе. Не си спомням Иво тогава, как тогава, мисля, че той влезе тогава. Стриткила, горе от това бехме хората. Може да има още някой в момента, да се сещам, извинявам се, ако е така. И започнахме да... И в началото вървеше много добре, защото битмейкинга в България беше нещо непознато. В смисъл нямаше откъде да се учиш, нямаше откъде да гледаш. И всеки започна вътре в тази група да споделя какво е разбрал по отношение на миксове, на VST-та, инструменти, програми, с какво работи, как работи. И започнахме един друг да си помагаме. И в началото тръгна с много голяма сила. Изведнъж за някъде близо година, по едно време имаше, не знам, може би 500 човек в тази група се напълни. И става някакъв матъч, тогава Мартица се разсърди и си тръгна, защото му писна всеки ден вътре беха някакви такива нападки, хейтове, глупости и Мартица тогава се махна. Те тогава точно беше много старо, кой правил бумба битове, кой правил трап битове, кой правил не знам какви битове. Още не беше... Защо е толкова важно смисъл в крайна сметка? Не стигаме ли пак до добре свършена работа? И... Идеята на групата беше точно това, си помагаме. Всеки да споделя опит. И нека си заедно да се движи напред. Не случайно направихме колко вече 4 ли станаха или 5 тейпа Beat Dealers. Да. Мисля, че 4 бяха. Нали, в които... Ама както казва Лучо, общо взето ви си ги правихте за вас. Да, но пак имаше. Но пак е нещо, смисъл, някакъв резултат е на това събиране. Не самия е факт ти видя какво стана сега, като нищо. Пуснахме тази идея за това и се почна, нали, че всеки е си тегли, те иска награди, един да знае какво иска. Събитие, чеге малко. Един иска на живо. Дай първо да направим страницата, аз още съм отворя за това. Един иска на живо, един не знам какво си чакате, хора лека по лека. Да, пак казвам, дай да направим първо страницата и там ще почнат да се случват тези неща. Да има къде да се консолидира цялата информация, защото в момента е просто някаква група. И дори не всички членове го виждат като излезе, нали така, смисъл. Другото, което е, ако си говорим за битмейкинг, защото за това много малко се говори, сега вече всички знаят, че има такова животно битмейкър, който прави там някаква музика. Ви още не може да разберете как трябва да се таксува, какви тавани, плодове. Това го има, да. Какво значи да си битмейкър първо? Его, Боже, приема учи в нов български тон режисур. Музикален менеджмент вече. Добре. Това е страшно много време и енергия. Сега вече за тия по-малките е малко по-лесно, но това във всяко отношение така. Сега има YouTube, има интернет, има туториали, има софтуер достъпен. Влизаш, гледаш и почваш.
Докато едно време, 99-2000 година, нямаше нито къде да гледаш, нито кой ти покаже, особено ако не си в София или в Пловдив, някакъв по-голям град, а си в Видин или в Силистра или не знам къде, нито има кой ти покаже и тогава почваш сам и се блъскаш. Търсиш, дърпаш тази програма, 2-3 години, примерно, бачкаш с една програма, ти я ползваш като манара обикновено, да цепиш дърба къде ви като голема, нали Боже. И чак след 3 години от някъде ти попада някакъв туториал, гледаш и виждаш, че всъщност тази програма може да прави хиляди неща, а ти 3 години един вид си спал с нея. И това е много време, страшно много време и енергия. Не всички го правят, но влагаш време и енергия да се обучаваш. Това е инвестиция, да, и не е лесно. Това са много безсънни нощи, това е много лишаване, много хора се разделиха, някои са женици, някои с приятелките си. Това е сега, в крайна сметка това е личен избор, то се отнася за всяко едно нещо, което се хванал да се занимаваш. Не, ти като си в това нещо, то е като дрога човек. Поглъща, да, знам.